последните няколко дни една дума се изтърка от прекомерна употреба. Това е думата безпрецедентно. Защото всеки ден се случва нещо, с което законността в Република България бива тотално потъпкана. В момента в Народното събрание тече обсъждане и приемане на текст на декларация, с която народните представители се опитват да дадат указания на Конституционния съд как да си свърши работата по дело номер 33 от описа за 24-та година. Тоест, да дадат указания на народните представители как да изнамерят чувалите и да включат прословутата бройка от 700 изчезнали гласа. Нещо, за което Конституционният съд едва ли има вина, защото съхранението на изборните книжа не е възложено на Конституционния съд. И това обсъждане в момента, което е само по себе си немислимо, с оглед правомощията на Народното събрание, се прави от хора, които са в тежък конфликт на интереси, защото техните мандати биха били прекратени, на някой от тях разбира се, в случай, че Величие прескочи 4% бариера. Народните представители се опитват да направят онова, което вчера прокуратурата явно заяви. Да се намесят в дейността на Конституционния съд, орган независим от трите власти. Също в това число и от народните представители. И всичко това, защото Величие би трябвало да премине най-малкото 4% бариера.